Здравейте на всички! Тук имаме една лютичка, както аз си казвам, с патладжан, печена сушка белена, чесън задължително, магданосче накрая. Уникално вкусно, не ми трябват пържоли, не ми трябват нищо. Не ми трябва такива неща, искам да кажа. Криско, Оги. Ела, мамо. Тук имаме уникална домашна лютичка. С патладжанче, печена чушка, чесънче, магданос пресен задължително. Уникално мерише, нали? Много уникално мерище. Нали? Искаш ли да си да папкаш? Не. Папа и си го ти. Каза, че е уникално. Защо? Не разбирам.